Знаете ли, че в Марокко имат кукери или като казват в разлог шауш? Бужлюд значи бащата на кожите в Марокко. Това е древна мазигийска церемония в Марокко. Главно в региона Сус, който са Агадир, Минтанус, Инзген и други. Тази церемония се прави в деня след Курбан Байрам. Тази церемония произлиза от берберските обреди, празнуващи смяната на сезоните, смъртта и възкресението. Ощатниците се обличат в кожите на животни, като овце или кози. Носят маски и рисуват лицетата си с въглен. Те участват в паради, музика, танци и барбарани в карнавал, който съчетава празничното, духовното и театралното. Понякога това поражда дебати, между които го възприемат и тези, които защитават неговата култура стойност. И вие, какво мислите? Чакам вашите коментари. Чао!